Социална мрежа продължава. Темата ни е стратегия за детето. 0889483030 и 0889483005 са телефоните, на които можете да се свържете с нас. След всичко, което се случи през последните няколко месеца, аз останах с впечатлението, че родителите много се страхуват, че след приемането на стратегията, децата им ще могат да се отнемат, извеждат от домовете за щяло и нещяло. С абсолютно право, защото това, което каза госпожа Жечева, наистина тя е права в погледнато абсолютно повърхностно. Това са едни хубави пожелания, но те остават само пожелания. В действителност какво се получава? Държавата, тъй като се започне с леки изменения на законодателството, както стана с Истанбулската конвенция, която основните елементи бяха приети, въпреки че бяха отхвърлени от... Какво в стратегията отваря врата към това да... Нямате един сериозен аргумент, който... Ама нямате нито един сериозен аргумент, който да доказва вашите страхове... Вие го казахте преди малко. Вашите страхове от действията на държавата. Държавата изземва функцията на родителя. Никога държавата няма да иземе функциите. Мина това време, когато държавата казваше... Особеният представител какъв е? Аз съм по-добрия. От кой се назначава особеният представител? Оставете тези неща. Значи, когато се пусне иска в съда, се назначава особеният представител. Кой ще спомните ли си кой беше периода, в който държавата казваше, аз съм по-добрия родител? Хайде да почнем от там. Когато се създадаха над 150 институции, които ние закриваме години наред. Въпросът е това, което се получава реално. Вие просто нямате аргументи. Няма как да се уважавам вашата активност. Искате да има обществен защитник. Общественият защитник се назначава от държавата. Тоест държавата влиза в... правата на родителя да може да повдигне производството в съда. Както и да го кажете това. Тъй ама, като единствено производство от името на дете може да се даде всички деца имат родители, родителя в лично качество. В лично качество. Това е по ГПК. Оттам нататък всеки друг процес е нелегитимен. Така че те искат да влезне държавата, да може да повдига производството. Тоест това, което се опитва да ни кажат, не няма да стане. Вижте, момента, който добре, държавата... Вие да давате ли си сметка каква отговорност и как насаждате страхове в хора, вие го казахте преди малко, сега съм на съдеса. Колко такива случаи, питам ви, господин Никол, колко такива случаи, колко случаи на отнемане на... Това е обидно. На извеждане на деца от... семейството годишно има в България. Знаете ли? Не знам. Ами, поинтересувайте се. И 10 не са. Въпрос е, че... И 10 не са и става дума за деца, които са системно малтретирани от семейството. Вижте, тази стратегия казва най-важната и най-естествената среда за детето и няма защо да го казва. Това е норма. Биологична, физиологична, имаме зрители. Всякаква. Нека чуем и тях. Здравейте. Здравейте. Слушаме ви. Искам да кажа, че по-добра закрила за детето от родителската няма. Но в обществото ни в последните 30 години вървят неимоверни деструктивни внушения. Внушения, които разрушават човека като такъв. И например... господин Монов... пример е Истанбулската конвенция, където утре искат да ни я наложат от Европейският парламент. Разберете, господин Момов ще потвърди, че човекът е и подражателно, и внушаемо същество. Имате ли въпроси затова, към нашите гости? Имам въпроси следните. Традицията, хилядолетната традиция, не само в българското общество, за отглеждане на подрастващи е най-голямата гаранция за тяхното здраве, биологично и психическо. И имам въпрос към господин Монов. Господин Монов, не трябва ли да тръгнем да възпитаваме младите родители в българската традиция? Благодаря ви много. Това следващия зрител. Това е моя въпрос. Здравейте, вие сте. Здравейте, Даниела Петрова съм. Слушам. От София. Имам един въпрос конкретно към присъстващите така представители на националната администрация и изобщо на държавата. Имам питане. Защо в момента тече активно събиране на данни под всякаква форма за родителите, семейството? Защото това ни кара да се чувстваме като в един огромен Big Brother,
или Big Brother, както искате го наречете, наблюдавани от всякъде, едва ли не, ние сме някакви престъпници, които трябва да декларират статус, пари, образование и всякакви видове други информации, което би трябвало да е малко или много информация за семейството, стояща вътре в семейството. И защо разделените, дори доброволно родители, които са в добри отношения, попадат в групата рискови родители, рискови семейства, без оглед на това как детето расте в тези семейства, какви морални ценности му се вменяват и защо такива родители, такива семейства да са рискови по отношение на децата, да се гледа с особено внимание на тях и те да се поставят под лупа. Питам аз такива родители, дали няма да се... Първо данните за родителите, които са събират. Не знам конкретния повод, кой събира данни, за каква цел. Не, сега се случи нещо много неприятно с този отвратителен, ще го кажа, закон за предучилищно и училищно образование. Тече скрининг на децата от 3 годишна възраст и портфолио им се създава нататък. Може би госпожата това имаше предвид. Това аз би го нарекал един нов фашизъм. Първо, защото инструмента, с който се прави този скрининг, е не е апробиран. Какво представлява? Това е международната система ICF, която е инструмент международен за оценка на, възможностите по-българен на децата. Малко. Не знам доколко е адаптиран. Министерство на образованието работеше доста дълго време. Института на Антонията Христова го направи, а там няма специалисти по детска психология. Нямам данни, но... госпожата е права по отношение на това... Само с едно-две изречения. Какво е притеснителното този скрининг? Защо? Това, което излиза от първите неща, е, че примерно 80% от българските деца имат проблеми в активната реч. Може би някой го е направил така инструмента, че както в Гърция всички деца да ходят на логопед. Което е доста... Не, вижте, стига сме търсили... Не, инструментът е много лошо направен. Призраци им... в гардероба, това наистина е уникален инструмент, който оценява възможностите. А не както българската система да те оценява, както хората с увреждания казват, оценявате и те слага печата невалиден. Тази система, напротив, тя оценява всички твои ресурси. И тези, които трябва да компенсира, вече да има подходящи механизми, за да могат да бъдат компенсирани. Това е позитивната страна на този подход. Да, има цели райони от България, в които дори да констатираме обективно нещо, като дефицит на детето, който на тая възраст може да бъде компенсиран, кой ще работи? Знаете ли, че от Враца на Запад има двама или трима логопеди? Не, вижте, има достатъчно вече социални услуги. Мрежата от социални услуги е много широка. Аз бих казала нещо друго. При услуги се ходи... Това, всъщност, обаждане от вашата слушателка показва колко малко се работи с родителите, колко малко се обяснява на родителите. Обяснете и това сега, е постоянното послание на омбудсмана. Всеки един път, по всяка една конкретна жалба, когато работим, ние всъщност първо искаме да изследваме какви са действията на институциите, предприети с родителите? Какво са направили? Как са им обяснили? Как са комуникирали? Пак ще кажа, при родителските конфликти децата са в риск тогава, когато има един дългосрочен проблем. Тогава, когато има насилие на детето. Когато детето е поставено пред избор. Кого да обича повече? Кого да избере? Да повтаря ли думите на единия родител? Да каже ли на другия родител, че не иска да го вижда? Това е насилие над детето. Господин... И тогава детето е в риск. А наистина, да довърша, защото тя постави много важен въпрос. Никакъв случай деца, които не живеят с двамата си родители, не са деца в риск. Те в голямата си степен имат пълноценна връзка, имат пълноценни контакти. Просто живеят разделено. Така че децата не са в риск и никой не може да ги постави в тази рискова група. Така че нека да бъде... Автоматично никой абсолютно... не ги поставя. Аз искам, както винаги съм го заявявал, в момента все повече се иска децата са си един бизнес. Както е, госпожа Жечева каза току-що, има достатъчно социални услуги. Точно това е въпрос.
Норвежкия социален финансов механизъм, който изсипва огромна камара с пари. Както и да си го кажа. Значи, най-добрият интерес на детето. Да, тези неща са ясни. Нали, това са едни хубави фрази. От тук нататък какъв е интерес? Ето, социална услуга, социална услуга, социална услуга, социална услуга. Социалната услуга, от който се поема от доставчиците на социални услуги. Така ли е? Така е. Кой лицензира доставчиците за Държавна агенция за закрила на детето? Има ли интерес за тези неща? По новия закон за социалните услуги. Вижте в каква ситуация сме поставени. Точно това е. Въпрос е, че има пари. Диалог. Има пари, вместо... има центрове. От тук нататък е единственото, това, което искаме материал. Да направим, да го кажем ясно. Материал са нашите деца. И точно това се получава. Парите, ние, господин Никол, защо не кажете колко стига са парите? С този черен пиар. Ма кажете колко са парите. За кое колко парите? По норвежкия финансов механизъм. Ама не намесвайте норвежкия финансов механизъм. Искам да ви кажа, когато господин Монов беше председател на парламентарната комисия за децата, младежта и спорта, той от трибуната ме попита колко са парите, които са за деинституционализация на деца. Бяха много и те са отпуснати по оперативните програми и се закриха 24 дома. Може така ли да кажете какво е деинституционализация, за да го разберат зрителите? Ще го кажа много точно. Ще го кажа много точно. Може ли, Жева, за миг само. Значи, когато България започна промяната в домовете, много от които... 35 хиляди деца. От типа Могилино имаше много такива домове, тъй като аз съм водил студенти още от 85-та година по такива домове. В Лъки имаше един, където починаха 12 деца в една тежка зима. Там имаше 35 хиляди деца. Сега в институции, т.е. не в семейство, а в организирани от държавата институции, малки семейни домове, две и други, живеят не малко под 4 хиляди деца. Това е един огромен... Не, много по-малко. Прекъсвам ви, за да пуснем зрителите, защото ни остават броени минути. Здравейте. Хиляда. Как се казвате и откъде сте? Бързичко. Ало? Нямаме време. Слушаме. Да. От предаването ли съм? Включен ли сте? Да, бързо. Добър ден. Добър ден и на вашите прекрасни гости, които сте поканили там. Може ли бързо да си зададете въпроса, господине? Задавам си го веднага. Много е важно това за насилието на децата, дето коментирате. Това в никакъв случай не трябва да допуска, но. Няма ли документирате и случай, че нашите деца сега, внуци и така нататък, растат без религиозно възпитание и по-специално в православието? Не може да се намеси държавата да изучават православието? Следващия зрител, благодаря ви много. Ало, здравейте. Слушаме ви бързо въпроса. Искам да помоля господин Николов да обясни повече за ювеналната юстиция, заложена в националната стратегия за детето. Трябваше, обаче нямаме време. Благодаря ви за обаждането. Един въпрос към господин Монов, който обобщава този плюс. По-рано зрител беше попитан, трябва ли младите родители да се възпитават традиционно. Кое е по-добре според вас за децата всъщност? По-либералното или по-строгото възпитание, което е наследената традиция на нашите родители? Аз не мисля, че нашето възпитание е било строго, имаме такава традиция. Там началото на подигото, дето вика, кочо, какво ще се излегнал да. Качитак и така нататък. Аз мисля, че българската традиция винаги е била добрата българска традиция за една силна емоционална връзка между детето и родителя. Поне аз това съм наблюдал. Винаги, независимо от това... И това, че доскоро то беше едно семейство, в което бяха представени трите поколения. Сега нещата са по друг начин като организация, но най-важното е, ако успеем да установим една топла емоционална връзка с детето си, ние ще можем да му налагаме и някои норми, които може би някои считат, че са по-строги и противоречие с някои либерални норми. Но това е. Напълно, ако установим връзка емоционална с детето, се това с детето е. Може искам и да сме разведени, да може кажа, и много да живеем искам безбрани. Само да кажа за насилието, защото пред мен е становището на Българската православна църква, където те казват, че домашното насилие, упражняващо върху децата, е тревожна тенденция на днешното време. Българската православна църква изразява изключителна тревога по отношение както на семейството, така и на възпитанието в семейството. Понеже имаше въпрос за религиозното възпитание, да? Конвенцията за правата на детето е категорична,
че това е въпрос на семейството до 16 годишна възраст. Само с едно изречение, госпожа Жечева, за родителите, да, които се притесняват, как може да им се гарантира, че страховете им няма да се сбъднат? Всяка една подкрепа за детето трябва да минава през семейството. И всички, които работят на терена на правата на детето, това е тяхна кауза. Подкрепата за детето минава през семейството. Само че твърде разностранна е картината в България. Господин Николов, последно изречение. Последно изречение. Госпожа Жечева, крайната част на становището на Светия Синод, тя е основната. Тоест, тя не подкрепя. Добре, в този нямаме време, уважаеми зрители. Ще се видим отново утре 15:30.